бързината и шума на съвременния живот спираш и се чудиш. Има ли смисъл тук? Или всичко е просто шум? Безсмислени цикли на стремежи и провали, на мимолетни удоволствия и трайна празнота. Оглеждаш се и подозрението се прокрадва. Това ли е всичко? Космическа случайност, случайен танц на частици. Точно това подозрение Псалм 14 посреща директно, с едно сурово и категорично изявление. Безумецът рече в сърцето си: няма Бог. Покварата ги обхваща. Делата им са гнусни. Няма кой да прави добро. Нито един. Господи, Ти поглеждаш от небето над синовете човешки. Намираш ли някой разумен? Някой, който да те търси? Но всички се отклониха. Всички заедно се развратиха. Никой не върши добро. Нито една душа. Нима тези злосторници не разбират. Те изпояждат народа ти, сякаш ядат хляб. И Господа не призовават. Но те ще затреперят. Да, ще бъдат обзети от ужас. Защото аз съм всред рода на праведните. Аз не отсъствам, макар те да вярват друго. Те осуетяват намеренията на сиромах. Но аз съм неговото прибежище. Техните кроежи не могат да надделеят над моята закрила. О, дано настъпи от Сион спасение за Израиля. Когато Ти, Господи, върнеш от плен своя народ, ще се зарадва Яков и ще се развесели Израел. Ти си близо, дори сред тази поквара. Аз очаквам Твоето спасение и ще се радвам за деня, в който ще ни въздигнеш. Ако ехото на отсъствието ви е оставило скопнеж за нещо повече, ако усещате притегляне, шепот, който ви призовава обратно към една по-дълбока истина, тогава може би е време да се вслушате. Това пътуване, това завръщане към Бога не е свързано с лесни отговори, а с смело търсене на този, който винаги присъства и гледа от небето, дори когато изглежда невидим или отречен. Каним ви да изследвате тези древни слова, тези вечни истини, заедно с нас. Споделете своето собствено пътуване в коментарите. Какво означава за вас завръщането към Бога? И ако това ви е докоснало, помислете да го споделите с някой, който може би също търси.